Нов живот за една толкова красива песен. Посрещаме Владимир Ампов, графа в студиото, а преди това слушаме Грях. Гасва тихо златен залез и жаждата стопява той в мен. Нима не чуваш времето, мълчи. Бяла сянка, с косите ти нощта прекръщам. Дали така в нас остава тя? Притихнала дори ръката спи. Усещам вкус на грях в тъмнината. Към мен вървиш без страх. О, сън моя бя, няма грях. В тишината, очи от звезден прах. О, сън моя бя. Графа вече в студиото на Култ. Влади, здравей и добре дошъл. Добре, Зварил. Настръхваща песен. Аз просто не вярвах, че може да се направи песен, която да ме развълнува повече от ванилия, да, да ми стане по-любима от ванилия, но ето на. Много се радвам и така, че те развълнува тази песен. Аз също съм доволен от това, че се получи красиво и една хубава симбиоза между музика, думите на баща ми Кирил Ампов и този струнен оркестър, който записахме, изфирен от Dropdown Community, оркестриран от Румен Бойджиев син, по моя музика и мой аранжимент. Много се радвам, че успяхме да направим такъв тип песен в това различно време. Една песен е изцяло записан с живи инструменти. Дори Рояла е жив, записан в по-голямо студио. Една вечер, след като завърших записите на струнните партии, аз останах заедно с Румен Бойджиев и Влади Бойджиев, тон режисьор, сам в голямото студио. Седнах пред Рояла и започнах да свиря и беше вълшебно. И това вълшебство се запечата в записа. Усеща се, все едно на един дъх е правено от цялата песен. По-въздействаща е така, сякаш песента, когато е с живи инструменти. О, да. Определено е по-истинска и по... Всяка дума като че ли стига на точното място и се усеща много по-конкретно в тази нова версия. А да ти кажа, песента е не е много... Как да кажа? През 1996 година е първата й версия. Да, аз с изненада научих, че всъщност тя подобно на Ванилия е много стара песен, да, на която ти сега си дал нов живот с това ново звучене. Ами да, тя е всъщност 96-та година. Може би една от първата ми бабна песен не може да стане популярна тогава. А ти тогава си на колко години? Ми на 18. Ти на 18 години си направил тази прекрасна песен. Така беше, но някак си остана незабелязан. Реално 3 години по-късно Давам всичко за теб стана големия ми бабен хит, ако мога така да кажа. И Грях само твърдите ми фенове знаят от преди години. И реших в новия албум, който излиза през март, вече мога да кажа, освен чисто нови песни, има и ремейк на няколко такива парчета, които някакси са останали незабелязани. Една от тях беше Ванилия сега с версията с Веско Ешкенази. Грях и има още една песен, която много красива пак. Тя предстои да излезе ли? Не знам дали ще бъде сингъл, но ще бъде включена в албума при всички положения. Но новата музика, пък, която предстои да се появи на бял свят до година, е доста силна. Много съм щастлив от резултата. Бая време работи по този албум. Направих песни, които след което оставих на страна и измислих съвсем нови последните месеци. И заменям, постоянно заменям песните, защото искам това, което влезе в този албум, да е... да има смисъл и да не е просто пълнеше ми, всяка песен да е силна. Колко нови парчета всъщност ще чуем в този албум, които до този момент не сме чули и ти не си изкарал още? Надявам се да са 7 нови, още да 7? Мога да успея. Но при всички положения ще има 5-6 нови песни. Но, както казах, непрекъснато измислям нови и нови и тези, които съм ги почти завършил, ги оставам на страна. Почвам нови...
просто времето е много динамично и концепцията на албума се променя всяка година. Може би е имало смисъл да го забавя, за да направя тази нова линия в музиката си. Ще има ли нова песен с текст, написан от баща ти? Вероятно. Този текст е страхотен на тази песен, Гряха. Това просто е поезия. Много се радвам. Аз съм изключително щастлив и горд, че имам такъв баща. И се радвам, че в това време този текст се оценява, защото е поезия. Наистина ти го каза с точните думи. Да, има още една песен, която е по негов текст. Така че се радвам, че отново... Знаеш ли, ние когато стартирах своята тъй наречена музикална кариера, имахме много творчески произведения, направени заедно. Той правеше текстовете, аз музиката. След което аз започнах да си пиша сам текстовете и не бяхме се срещали като творци заедно отдавна, но ето сега в този албум ще го направим отново. А питал ли си го и той споделял ли ти, като е писал текста за тази песен, дали е била така посветена на някого, за кого си е мислил в този момент? Никога не съм го питал. Защото това песен написана при 26 години. Обаче, виж колко е странно. Това е едно, правиш кавър на... Аз като тега усещам, едно съм направил кавър на друг изпълнител. То реално е моя песен. Много е странно. Но се радвам, че има така добра оценка и хората, най-вече, че ги докосва. Аз изпълнявам много често вече на живо, заедно с Венци Трифонов, който е свирил кларинета. И изпълняваме, даже често започваме така концертите си. И изненадващо, защото обикновено не се стартира с бавна песен, особено такъв тип, малко по-класическа балада. Но хората остават много завладяни, като свърши песента, защото не очакваме да стартираме с Грях. Но така го правим напоследък и е много ефектно. Имах една поредица от акустични концерти, знаеш, лятото. И снимахме концерта във Варна, който ще бъде излъчен по BTV по Коледа. Така че следете програмата, ще се обяви датата и часа. Много красиво се получи. Там участват и Веско Ешкенази, се включи с една много хубава версия на Ванили, само с пиано и цигулка. Белослава се включи като специален гост. И въобще целият концерт е много, много вълшебен и по Коледа хората ще могат още повече да се развълнуват, надявам се. Аз искам да кажа на зрителите, които не са били на твой концерт, че усещането да те чуят и да те слушат на живо е просто вълшебно и музиката ти е още по-докосваща, когато те слушат хората на живо. Благодаря ти. Отлично, отколкото като си пуснеш просто е така някоя песен. Много се радвам, благодаря ти за оценката. Предполагам още много концерти сега през месец декември. Това си да. Натоварен месец за вас, изпълнителите. Ами, радвам се, че вече може да работим нормално, тъй като знаеш, 2 години беше малко особено, когато дойде есенно-зимния сезон. Да, декември имам доста ангажименти. По Коледа съм, даже навърх Коледа съм на 25 декември в един столичен клуб. Ще направим специално Крисмас парти. И на коледните празници пак си на работа, така ли? Да, и на Нова година, така винаги. Нова година съм във Варна. Така че до края на декември програмата е пълна, а пък вече, както споменах, до година започваме с чисто нов материал. Ще обявя и интересни концертни изяви, които предстоят. Точно това ще те питам сега покрай новия албум следващата година. Не планираш ли някой наистина голям концерт, като този в Арена в МЕЦ? Тогава аз изпълням всички хора, тогава казаха, че това не беше просто концерт, а това беше празник на музиката. И наистина си беше празник, аз понеже бях в залата и знам каква емоция беше. Просто много ще се радват според мен всички твои фенове да направиш още един такъв концерт. Много се надявам да може да се случат такъв тип неща през 2023-та. Но степ-бай-степ, както се казва, нека да завърша продукциите си, защото в момента съм се концентрирал и съм в творчески безпорядък, както се казва. И съм непрекъснато в студио и записвам. Може би върви малко по-бавно, защото освен всички пиана и синтезатори и битове, които правя за албума, записвам и китарите, тъй като се занимавам с това от няколко години и вече така ми придобих повече увереност и записвам и китарите си, което пък създава една още повече близост и искреност в музиката и това, което хората ще чуят като глас и като инструменти, ще ме усетят най-истински в този албум. Айде следващия път с китарата в Арена Армеец. Втори концерт. Ти тогава очакваше ли, че ще напълниш тази зала? И то толкова бързо.
Ами аз се радвам, че тя беше разпродадена тогава, но това беше преди колко? Преди 5 години. Един за мен незабравим концерт и след това последваха и други такива, и в Античния театър, и сега тази година много, много успешно акустично турне. Радвам се, че имам толкова... Райна Армеец е много по-голяма зала, с много повече публика. Ами... Това имам предвид. Имаше ли хора, които ти казаха, ти от ли си да правиш концерт в Райна Армеец, ами ако няма напълниш? Със сигурност винаги има скептици, винаги има такива хора, които злорастват. Ами това беше един от първите такива концерти от моето поколение. Хора, които се осмелихме да направим такъв тип огромни продукции. И слава Богу, това беше изключително успешен концерт и повлече крак. Много хора след това продължиха и направиха също концерти там, което е страхотно, защото това е смисъла на пионерството и на добрите действия, добрите стъпки в музикалния бранш. И се радвам, че Арена Армеец вече не е химера за българските изпълнители, по-скоро е нещо, което е престиж. И се радвам, че могат определени изпълнители да го направят и да напълнят тази зала. Не е лесно. Определение е важно. Ами не е лесно. Не е лесно определено. Това е най-голямата ни зала. Събира 14 000 души и слава Богу, така беше на моя концерт. Радвам се. Знаеш ли колко хубаво ще звучи грях в зала Арена Армеец? Ами, добре, ще се замисля за това, което казваш. Да, нищо не каза за видеото. А да, заговорихме се много за концерти. Ами видеото е много красиво според мен, много естетско. Дело е на Жоро Марков, той е оператор и режисьор на видеото и искахте да бъде малко по-изчистена визията на видеото, за да не разсейва толкова от силната музика и силния текст ли? Точно така. Не исках да има много излишни сюжетни линии, по-скоро да се слуша и да се гледа и музиката да въздейства максимално силно. Това беше идеята ми, като се видях с Жоро Марков, с режисьора, че най-банално ще да е, ако има момиче, някаква любовна история, както се случва в повечето любовни песни случая, ние просто свирим и пеем. И това е силата на музиката, се усеща във видеото, много красиво заснет и хората постоянно продължават да ми пишат, че е удоволствие за тях. Радвам се, благодарим за оценката още веднъж. Понеже споменахме баща ти, по какво приличаш на него? Ами надявам се да приличам на него като човек, който е възпитал децата си в почтеност, в хармония с себе си, да бъдем добри хора с сестра ми. Мен е възпитал на отговорност и да държа на това, което обещавам. Ами надявам се да обещаеш на зрителите и така хубав голям концерт през следващата година. Март месец каза албума, нали така, тогава да го очакваме. Значи следващата ни среща в Кул ще бъде през месец март, тогава да представим новия албум, новите парчета. Тогава за живот и здраве ще съобща как ще бъде представен този албум на живо. Добре, искам палци, но помисли по въпроса. Окей. Okay. Влади, много ти благодаря. Весели празници. Готино да си изкараш, макар че ще бъдеш отново на работа, но така да бъде весело. И на теб така ти пожелавам. Много благодаря.